Ако виждаш това видео, значи алгоритъмът нещо се е объркал. Днес няма да ви обясняваме туториал на Quillink, ще го виждате зад кадър, а днес ще размислявам над нещо друго. Как е възможно една публикация да има 15 000 гледания и 100 реакции? Не го казвам с упрек, а по-скоро с въпрос. Защо гледаме, но не подкрепяме? Апатия ли е? Навик просто да скролваме? Или мислим, че едно сърце нищо не променя? Или просто приемаме труда за даденост? Защото истината е проста. За един творец сърцето значи много. Един коментар може да даде сили, една реакция може да помогне публикацията да стигне до още хора. Аз лично, когато видя нещо креативно, ново, направено с любов, спирам, харесвам, коментирам, споделям. Защото знам, че за това стои човек, време, идеи, често и съмнения. Ще ми е интересно да чуя мнението ви като творци, като хора от другата страна на екрана.